Показвам ви няколко уникални модела дънки. Всички са от много еластична материя и са качени в сайта ни, който е addict-boutique.com. Започваме с първият модел. Ето тези дънки, които са горе с ластик. Материята е еластична и вижте долу как завършва кръчола. Ето и в гръб. Следващият модел, малко по-тъмен деним, отново еластична материя. Долу са изчистени. Следващият модел, тъмен деним, надолу са широки. Тук има и декоративни шевове. В талията отново с ластик, което е супер удобно. Следващият модел, отново спортни, с ластик в талията. Силно еластичен деним. Долу е изчистен кръчола. Ето тук имаме акцент. Ето тези дънки са Чарлстон и наистина стоят много добре. Показвам долу акцентите на кръчола. В гръб са изчистени. Едни малко по-интересни дънки. Много приятна, мека и еластична материя. Долу са изчистени. Следващият модел. Вижте тук акцента. Кръчола е изчистен. Широки са като кройка. Еластичен деним. И последният модел по-скоро е панталон. От много приятна на допир, гъвкава материя. Отгоре отново са с ластик, което ги прави много удобни. Вижте този акцент, много е красив. И гръб.